Добре, клас, всички по местата, изплюйте дъвките, затворете OnlyFans и слушайте. От край време се занимавам с критика и една забележка, която съм получавал как така хвалиш портала за това, че е само 6 епизода и настояваш повече български сериали да следват този пример, но си фен на Breaking Bad с 62 епизода, или Игра на тронове с 73, или Колежа Гриндейл с 110, или Офисът с 188, или Слънчево Филаделфия с 172, или поредицата Star Trek с над 700 епизода. Хипотетичен глас в главата ми, ще ти обясна. Лесният отговор би бил компетентни сценаристи, но не сме тук за това днес. Налага се да бъда по-конструктивен. Затова искам да ви обясня разликата между сериал задвижен от персонажи и сериал задвижен от сюжет. We'll return after these messages. Този филм ми хареса. Концепцията не е нещо ново. Доста писатели и разказвачи могат да ви обяснят, че има истории, които се задвижат от сюжетът. Американското кино, например, където големи събития хваща неподготвения ни протагонист и го кара да преживее травмиращи събития, които го правят по-силен и накрая язи коня си към залеза. Докато персонажни повече се въртят около герои, които сами задвижат историята и я кара да играе по свирката им. Много често външните фактори служат като метафора за вътрешните проблеми на героят. Това е по-европейско кино. В моят контекст аз повече гледам структурата на един епизод, един сезон и един сериал. Друг израз, който би ни свършил работа е епизодичен, също сериализиран сериал. Но съм забелязал, въпреки че всички сериали включват персонажи и сюжети, едните повече фокусират на едното, като стратегия за привличане на публика. Персонажните сериали, или епизодични, съществуват още от преди телевизията, под формата на радиодрами. Запознавате с централна група персонажи, всеки си уникален по свой начин, има добра взаимна химия и във всеки епизод нещо ново им се случва, което трябва да бъде разрешено до края на епизода. Спрингфилд настояват за монорелса, плащ на пътуващ мошеник да я построи, Хомър случайно разрушава, крайни надписи. Кремър иска да играе голф на плажа, но си губи топката в морето. Джордж иска да впечатли момиче, като се преструва на морски биолог, но се налага да спаси кит на плажа без да го развличат. Накрая в кафенето, Джордж разказва как е спасил кита, като е извадил топче за голф от дихателния му отвор, крайни надписи. Хорейши открива труп и накрая разбира, че убийцата е бил първият свидетел на разпита, крайни надписи. И така нататък, и така нататък. Като цяло всички сериали са измислени с една цел – да ти държат вниманието до преди и след всяка рекламна пауза. Затова са структурирани в 5 действия – шапка, първоначален инцидент, нарастващ конфликт, кулминация и епилог. И всяко действие започва с бързо обобщаване на събитията до сега, за да може всеки, който случайно е превключен на канала, да остане и да се загледа. Не е нужно да си гледал всички епизоди до сега, защото епизодичната структура позволява на новобранци бързо да загреят за какво става дума. Ти идваш да си видиш любимите герои, независимо какво правят. Така един сериал го създават само с първоначална идея и продължават докато има зрителски интерес. Когато се намали достатъчно, продуцентите дърпат щепсела и бързо се измисля емоционален финален епизод или просто сериалът бива преждевременно прекратен. Разбира се, проблемът е, че не позволява за много развитие от персонажите. Ако са научили поуката си и се я променят напълно и следващия епизод пак трябва да порасна като хора, тогава много бързо ще се удари креативна града и артистичното гориво ще изтече. Сюжетните сериали няма този проблем, но си имат собствени ограничения. Те са многото хлапе в квартала, но не са се появили посред нощ. Реално, още през 50-те години в Америка са играли с идеята за сериализирани истории. Такива, които ти разказват глава по глава една по-мащабна и заплетена история. На времето, понякога за да стресират зрителите, ще приключат епизода на сериал, обаче накрая главният герой ще е вързан за релса, или ще виси от хълм, или ще разбере, че неговите конкуренти му изиграят един трик в последния момент и ще пише следва продължение. Как ще се измъкне нашия герой? Разберете следващата седмица. Тогава ще гледаш следващия епизод и най-накрая ще си получиш отговорите, които те търмозят вече цяла седмица. Това се нарича двучастов епизод и разчитат, че вече си гледал минали епизод, за да си по-инвестиран в този. В модерни времена повечето сериали прилагат тази концепция на незавършена история и я прилагат от първи епизод до самият финал. Това е била рискова стратегия, която изиска постоянство от зрителя. Ранни примери за такива сериали са тези на HBO, като Семейство Сопрано, или пък Star Trek Deep Space Nine или Lost, което наистина доказа силата на един сериал да прилича повече на много дълъг филм, разделен на няколко части. Тези сериали по идея са по-престрастяващи. Можеш да гледаш 2 епизода на Офисът и да си легнеш, но бивши шеф на Уол тук ще го заплаши, че ще избие цялото му семейство, ако не остави баджаган си да бъде убит. Уол трябва да напусне щата заедно с жената и децата, но всички му пари няма, защото жена му ги е дала на любовника си да прикрие собствените си престъпления. Телефонът звъни, защото полицията е получила анонимна информация за опита за убийство. Уол ще получи нервен срив, защото истинският нагажда от неприятно си му гъши наркобосове и чакаш да видиш какво ще стане и...
Тази структура е специално измислена да кара примитивният ти гущеров мозък да казва само още един, трябва да знам! Най-запалените фенове прекарат часове да разсъждават с приятели или по форуми какво точно ще се случи следващата седмица или как книгата била по-хубава. Този формат не е подходящ за традиционна телевизия, защото голяма част от зрителите ще хванат епизод от средата на сезона, ще разберат, че не са гледали всичко до този момент или не могат редовно да гледат новия епизод, за да не изостанат и ще превключат на нещо друго, без да са гледали 5 рекламни паузи. Това е бил голям проблем, докато не дойде новия великан – стриминг. Стриминг промени цялата индустрия. Платформи като Netflix ти позволяват да гледаш каквото си поискаш, когато си поискаш. Затова безпроблемно можеш да се наслушаш за това как задължително трябва да гледаш Squid Games и да го навакшаш за един уикенд, за да останеш в разговора. Методът им да пускат цял сезон наведнъж промени сериалите и по друг начин. Преди един сезон на сериал се състоял от средно 26 епизода, вървели от началото на есента до края на пролетта. Тогава най-много се гледа телевизия. Но сюжетните сериали стават все по-скъпи на епизод. Затова го срязали наполовина, по 13 епизода. Така или иначе се гледа наведнъж. После намали бройката на кръг от 10. После Netflix са решили, че най-добре ще е всеки сезон да бъде по 8 епизода. Когато Disney Plus е навлязал на пазара и почнали да финансират сериали, където всеки епизод струва по десетки милиони, почнали да ги наричат специални събития и намалили бройката до 6 епизода. Вече няма смисъл от дълги сезони, защото всичко се гледа наведнъж. То си е произведено и си стои в библиотеката им и всеки се включва, когато му е удобно. Не плащаш за всяко излъчване и не гледаш реклами, за сега. Затова няма значение дали си гледал един сериал или 50, защото вече си платил за месеца. Стримингът предпочита сюжетни сериали, защото няма логика в това да измислиш 26 различни случки за твоите герои, вместо една голяма история, която да разтегнеш на 8 до 10 епизода. Вярвам, че има място и за персонажни, и за сюжетни сериали. Персонажните сериали са комфорт. Те са нещо познато, което ти докара удоволствие за половин часов залък. То е нещо лесно да започнеш и понякога е лесно да видиш наново, защото не е голям ангажимент, който да изисква по-голямата част от времето ти. Сюжетните сериали са по-амбициозни. Те са като да скочиш в дълбоките води и напълно да се отдадеш, да спекулираш, да чакаш следващото парче от пъзела и да считаш, че ще бъдеш възнаграден накрая. Причината защо започнах това есе е да обясня по-лесно защо порталът се получи. Защото една история, която започна с намерението да приключи точно където възнамерява, и причината защо искам повече български сериали да следват примера му, за съжаление, е защото се опитват да имат и двете. Почват си идея за сериал, но нямат никаква представа на къде ще тръгне. Искат да имат голямата амбициозна история, но искат и да могат да произвеждат епизодите епизодично, без завършек на всяко парче, а просто да спре и да продължи. Стига да запълва ефирното време, докато решат, че няма смисъл вече. Не се кара влак, докато още се нареждат релсите. Така нямаш история, а просто поредица от събития. Дори и Breaking Bad или Игра на тронове да са сюжетни сериали, пак гледат всеки епизод да бъде задоволяващ. Когато се предложи идея в началото на един епизод, тя се изпълнява или поне развива значително до краят на този епизод. Цялостната история продължава да върви и да се заплита и да ти задава въпроси, но поне имаш чувството, че нещо важно си научил днес, което ще ти от полза по-нататък. Много персонажни сериали също са играли с идеята да ти държат интереса, като си имат епизодичните приключения, но забеляваш как нещо на хоризонта се гради и ще кулминира на края на сезона. Ти пак гледаш за разнообразието, но оценяваш, че сериал ти дава нещо отгоре. Всичко това все пак изисква едно нещо. Да мислиш напред! Да знаеш, че нещата, които разказваш сега, ще са от значение в бъдещето и няма да противоречат на други идеи, които ще вкараш по пътя. Сериали като Откраднат живот или Братя страдат не само като качество на сюжетите, но и като структура на епизодите. И в двата случая това е сериал, който започва само с първоначална идея. Лекар разбира, че истинският му баща го е заменил при раждането му и полицай открива, че отдавна изчезнал му брат е мафиот. Това е постановката, но когато питаш какво ще се случва по-нататък като сюжет, единственият отговор ще е и започват драми и конфликти. Това е защото още не е измислено някакво продължение. Хаотичният и автоматизиран снимачен процес в България не дава възможност да се мисли прекалено напред. То дали ще е защото някой от актьорите е напуснал, за да гони други интереси, дали ще се уредят снимачни локации на време и какви сцени ще могат да се снимат там. Дали някое друго предаване няма да ги измеси от прайм тайм прозореца, те могат само да мислят само за 5-6 епизода напред. Имайте предвид, че един сезон на такъв сериал се състои от поне 60 епизода на сезон по наредба. Всеки ден все пак. Така имате сериал, който го кара епизод по епизод, без идея какво ще се случи нататък, но и една голяма история, която се очаква да завърши по един задоволяващ начин, давайки развръзка на всяка сюжетна линия и всеки герой, който идва и си отива като на конвейер. 6 епизода за порталът беше идеално, защото толкова изисква историята. Ако бяха повече, тогава историята просто ще си влаче краката, ще ти говори без реално да ти казва нещо, а зрителят ще осъзнае, че има и други канали. Добре, звънеца би, стига толкова за днес.
Прочетете страници 50 до 86. Аз се махам пари някой да разбере, че не съм наистина преподавател тук. Чао!